4-годишни деца и техните учителки. Първата наша среща беше на 21 ноември, когато приехме най-малките дечица в голямото семейство на децата от детска градина Синчец. Това е нашата втора среща. Надявам се, колкото и да са малки децата, че вие ще откриете колко много са пораснали за времето, в което бяха с нас. Надявам се, че ще бъдете много толерантни към тях, защото колко и да са малки, те все пак много са научили и все пак много са се старали. С много голяма любов подготвиха всичко това, което ще чуете днес за вас. Надявам се много да ги окуражавате и много след това да ги поощрите, защото те положиха много усилия да ви зарадват. Весело прекарване с нашата програма!
момченцата. Да продължим. Хайде, момченцата. Учи песни. Чудесни. Бог ще рисува. Много ще ни рува. И как се казва градината? It's
Дошла при нас с нея и малкото щъркелче. Хайде да го поздравим!